организация. Да, видя, че ще... Не проходим едното платно поне. За някакъв интервал от време. След което... Хората са наясно, че поддадат ли, няма връщане назад. Не, не, няма да, няма да поддадат. Няма нищо против вас, никой. Господине, дошли сме. Да, знаем. Е, там пред ручите да се съберем. Е, там пред ручите да... Нямаме друг начин и друг ход, господине. Да, това е за народа, това е за всички. И чакат, и те протестираха и ние бяхме солидарни с тях. Това нека и те да бъдат сега. Да, да пусим едно по-отново. Не, не. Да организираме трафик. Да пазиме вас, да пазиме и тях. Влезне решение на Министерството съвет, да не продължим от това. Чакаме решение. Връщане назад няма. Да. Ние ще останем без хляб и вие ще останете. Това е... Това е... Не го правим. Няма да се отказваме. Нико отказване, нико пускане на платно. Край. Не. Искат да пускаме едното платно. Не. Не. Край. Ма искаме плана да се спре. Денков отказал, бе? Еми, като отказал! Съсърнят на Денков! Каза, че стигнем тук до край, няма да мръднем. Кой то е? Представи ли са кой? Всичко е в ръцете на министър-председател. Всичко е в неговите ръце. Ако стане, стане, ако стане тук. Ние няма да отстъпим. Опитват се да извиват ръце. Няма да стане. Заплашват с насилие. Да освободим едното платно, няма да сме право да блокираме. Не, те няма право да лишават от договори, няма да го правят. Няма право да нарушават договори, да го правят. Отгоре да дойдат да кажат. Къде са те? Кото е голяма главата, такова е дома и риба. Господина, костюмирният принесе. Всичко са отгоре. Ако те спазват правилата, ние няма ли да ги спазваме? Тие хора не са на заплата, ние не сме на заплата. Тие ти вкарва провокация. Който гледа, никой никъде да не дава и да не пуска движение дори в едно платно. Да, Ваня Латко, парламентарен. Къде ходиш там? Не бе, дека да говорим, после да набият... Бе, бе, гледате на нас, ако дърпат, от има 4 човека, да дърпат настрани. А, не бе, не. Стоят между манкиерите и не смеят да дойдат. Защо да дойдат? Все пак сме това. Не сме дошли да бием никой, бе. Те са дошли да помрънка. Искат да освободим за определено време. Ние освободим ли няма да ще на смачкат? Да, да. Няма да отстъпват. Говори сме всичките. Що ще са? Всички събрали се на източния край на магистрала Тракия при Стара Загора за решение да не пускат дори за малко движение в едното платно, както настояват от полицията. Наясно сме, че това случи ли се, няма да ни пуснат втори път тук. Така че стоим и не мърдаме. Ако са решили да ни мачкат, да го направят. Щом са им осигурили обходни маршрути, да ползват тях. Ние магистралата няма да я освободим. Ние само няма да ни освободим.
събрани, говорят, виждате, струпват се и с коли, и с бусове, жандармеристи, полицаи. Хората са непреклонни. Развалят. Без това, кога е скоро, няма да има с какво да направят тия храни. Ток като няма. Това по 12 часа разбира се най-малко 15-20. Така, прекрачиха мантинелите, стояха между двете мантинели от господата. Не пожелаха да дойдат просто протестиращите, поискаха само с представител, организатор да говорят. След като им беше казано, че хората няма да отстъпят, те се продължават. Хората са категорични. Остават на място. Имаше ескалация на напрежение с шофьори на тирачи и тук, които са явно изнервени от ситуацията, но тировите ще чакат заедно с другите автомобили, каквото и да се случва. Съжаляваме обаче, нямаме друг избор. Ето те дават назад, през изкъртената мантинела ще преминат в отсрещното и ще се изтеглят по алтернативни пътища. На който е възможно да го направи, на който не е, стои и чака. Ето костюмирания господин, който дори не се представи. Говори по телефона, явно, че получава инструкции или иска такива. Колегите по всички барикади да не се поддават. Няма мърдане. Държа в кадър господата. Всички са по телефони, радиостанции. Явно търсят подкрепление и начини да бъде смачкан протеста. Голяма част от редовите полицаи са на наша страна като граждани. Ние разбираме, че те са на работа и изпълняват служебния си дълг. Призиваме към тях е да пазят хората. Никой не е дошъл да влиза в столкновения с тях, пререкания, търпашни схватки и каквото друго се сетите. И техните високопоставени шефове да не издават особени заповеди и решения, защото определени среди определено имат интерес точно това да се случи. Кире, лепа служебна толкова, наляй ми ли скана курица? Служебна толкова. Колеги, по всички блокади, пак
ви казвам, от никъде никой на автомагистрала Тракия не е пропуснал колона да се движи, кола да премине, освен една кола, която превозваше инсулинозависима жена, една кола, която превозваше 7 годишно дете, което трябваше да стигне до болница, и една кола на съдебната власт, която трябваше да отиде в съда. Никакво друго движение не е пропускано през барикадите на автомагистрала Тракия, така че не се поддавайте на лъжлива информация. Никой не пуска пиле да прихвърне. Колегите са решени да стоят до последно. Ако на 19-ти успяха да прилъжат двамата големи синдикални лидери, Пламен Димитров и Димитър Манолов, надолу няма кого да излъжат. Ние на тези синдикални лидери не вярваме, не сме им делегирали права да преговарят с нас, нито да обсъждат нашето бъдеще. Нищо няма да бъде прието без съгласието на миньори и енергетици, всички тези, които са на улицата в момента. Колегите, които са блокирали прохода на републиката на Гурково, призоваха за помощ преди известно време. Разбрахме, че колеги, които са били на смяна в ТЕЦ 2, са тръгнали с автобусите, напуснали са работните си места и са тръгнали към тях. Там също са ги заплашвали с разпръсване, с водно оръдие, заплахи за арести, разпръсване с водно оръдие. Не знам колко водни оръдия имат на територията на страната и колко точки сме блокирали, дали ще им бъде възможно навсякъде да го изпратят това водно оръдие. Мисля, че имат само едно. Господата, говорейки по телефона, се отдалечават. Явно ще отидат при колегите от среща, от западната страна на моста, да се опитат да огънат и тях, къде са заплахи, къде не, да започнат да пропускат движението. Но аз смисъл не виждам, при положение, че ние тук сме блокирали. През нас няма да могат да минат. Лягаме по пътя и няма да мърдаме. Отдалечава се костюмирания господин. Така и не благоволи да се представи кой е, откъде е, за какво се бори. Разбрахме само, че иска пускане на движението. Не пожела да говори с хората, пожела само организатор да говори с него. Не получи това, което искаше. Звъни на някой от среща, костюмирания отиде нататък, ще им каже, че сме поддали най-вероятно. Няма да им кажа, защото ние ще им кажем, че не е вярно. Няма как да се. Да не поддават хората от среща, убедете им. Така, като гледам, ще игра на нерви днес.